Да, която беше 19,4. Или ще се ремаршират на Италия. Ако така работят нещата, наистина. Но сега това нас не ни интересува, защото българките навлизат на терена. Камелия Петрова, Рейчел Стоянова, Драганова, София Иванова и Женина Трашлиева са петте момичета, които ще гледаме в изпълнение на тази толкова красива и интересна композиция «Успех». Късмет на момичета. You. Everything about you. A brief glimpse into your world. Your past fears, your future ambitions, your defining moments of self-discovery. All of your dreams. Every experience. The depth of you. The depth of your soul. The curves of all your edges. The shapes of each beautiful angle mirroring the perfection of your symmetry. Wow. Фантастични са ми децата, само това мога да кажа. Аз съм сигурна, че рано или късно ще се случат нещата, независимо от грешката. Много ни се иска... по-напред. Да. Много ни се иска и те да стартират така, както стартираха предишния отбор, но просто ще се случат нещата, но малко време им трябва. Наистина са фантастични децата. Имат най-добрите треньори в света, така че съм сигурна, че ще успеят. Въпрос е на малко време, точно така. Защото и опит. Да, имаше много динамика и в българския отбор, промени. Реално в тази си конфигурация момичетата работят от 2-3 месеца. Два месеца, може би. Да. Да. Така че за това време, това, което са постигнали, е наистина поздравления. Много. Поздравления, наистина, и за момичетата, и за треньорите. Адмирации наистина за това, което направиха и вчера, и днес. Естествено, на нас като на българи винаги ни се иска малко повече да им дават, дори като грешат. Ами защото грешат. Много се разглезихме покрай всичките успехи, покрай олимпийската титла, но все пак това е нов олимпийски цикъл, нови момичета. Много ни се иска бързо да се случат нещата, но трябва им време. Да. А и другото, което е, че наистина са просто не, хубави. Обръча беше добър, просто тя не го прецени къде да застане, но... С този поглед на Женина няма какво друго да избяга. Малко са нещата, които така и се използват.
Много силни, красиви, можещи. Българските гимнастички. Сигурна съм, че много скоро ще ги видим там, разбира където се. И плюс това предполагам, че дори и обикновения зрител е намерил разлика в всичките композиции, които е изгледал до тук и нашата. Просто аз смятам, че е весело в това отношение. Не надминате. На този етап просто няма треньор в света, който по този начин да усеща музиката, да постави всяко движение на мястото му. Всяка ръка е помислена къде е да бъде. 33,700. 17,3 трудно са за българки.